По 250 лева еднократна помощ за първокласници са взели 831 семейства в Разградска област. В дирекциите социално подпомагане са приети 841 заявления, като отказ са получили 10 семейства. Помощите обхващат 843 деца, от които 324 са в община Разград. Следват Исперих и Кубрат с отпуснати помощи съответно за 185 и 104 семейства. В община Лозница подпомагането е за 76 деца, а в Завет 68. Подадени са 54 заявления в община Самуил. Отпуснатите помощи са 51, а 3 семейства са получили отказ. 32 първокласници пък са били подпомогнати в община Цар Калоян. За сравнение, през предходната учебна година в областта подпомагане за първокласници са получили 760 семейства за 770 деца. Това означава, че през настоящата година 71 семейства повече са се възползвали от помощта. Припомняме, че от 1 юли тази година бе вдигнат доходния критерий за определяне право на подпомагане по закона за семейните помощи за деца от 350 на 400 лева.